Музеят е открит през 1984 година под егидата на Национален дарителски фонд 13 века България. Сградата е строена през периода 1938-1943 година, като част от средствата са дарени от Нейно Величество царица Йоана Савойска, а архитект е небезизвестния Йордан Севов. Зданието е било предназначено за параклис към преванториума, който днес е детска специализирана болница за белодробни заболявания. Над 160 са оригиналните икони в експозицията на музея. Събирани са от църквите на Великотърновска епархия, като към момента на изземване не са били в култова употреба. Колекцията е организирана и подредена тематично. Показани са едни от най-добрите образци на основните древненски зографски фамилии и хронологически. Проследени са етапите в развитието на иконописта. В притвора са разположени най-старите икони от колекцията, рисувани в периода 17-18 век. Самостоятелно място в експозицията е отделена и за зографския инструментариум в творческото ателие, където можем да надникнем и да добием представа за технологията по създаването на една икона.